Hello guys, today's videos. Чакай, we are doing this Unboxing. И след това трябва да направим. So today guys, we are gonna do this gingerbread house. This one. Аз малко цъкам на долу. Gingerbread vlog. We'll be back. So guys, first, Кажи ми колко да слагам. значи слагаме първо вода. Брашното. Слагай го цялото. Това не е Колко брашно. само. Това е Пудра захар. сидра захар. Сега слушам 2 лъжици вода и белтък само. Белтък какво бе? Не. Толкова стига ли? Да. Защото не е много... И сега 2 лъжици вода. Но... До... Дуе. Аз уча. Локин. Looking, guys. Girl! Опа. Не, локин. What are you doing? Локин не е достатъчно. Малко ще го пукнеш. Аре бе, бъркай го, какво Аз ти казах, че... Значи имаме gingerbread салфетки. Gingerbread Ама да, джинджерс. преди да ме Сигурна ли си, че това ще стигне? Имам пред... Ако трябва да направим още или... Ние ще направим още. За всеки случай. Тук се сместваме. Окей, става нещо. Давай, бъркай. Бъркам. Ако стане много тежко, ще сложим. Другия път аз сега ще чупя яйцето. Не бе, да остана още бълтък това. Ага, белтък заедно с малко пудра, захар и... Долу, така или иначе. Гърл, има черупки вътре. Няма нищо бе. И като ги мажеш и ги махнеш. Не, За няма цялото бяло. Давай, бъркай. Локин. I'm locking in, unlike you. Стана много жълта, човек. Дай да сложим още. Стана Течно. течно. Слагаме още. Да го локинем. Ай, Ма не, давай. не е на покривката. Че колко черупки има вътре. Дай да вземем цяло. Ще дам аз на табла. А? Нищо. Сериозно. Още трябва да сложим. Трябва да е като глазура. Просто слагай всичкото. Да не стане по-много. Да, малко пудра захар също ще се хори на таблата ви, но... Не е толкова сложно, не? Да. Ама и още черупки. Колко забавно. И ги слагай по нас. Къде да ги Някаква сложа? салфетка. Дай ми салфетка тогава. Точно няма да ти имам доверие, когато става дума да правим нещо свързано с яйца. Не, аз съм сериозна. Ето, слагай. Локин. Еми, малко така ще стане, малко. Така. Да, Стана. дай още. Трябва да е по-гъстичко. Аз ще го бъркам, ще съдра. Не, споко. Аз малко тренирам до вечер. Аз нямам търпение да изяме тези сладката.
Имай търпение, да. Мисля, че става твърде гъсто. Им трябва да е толкова гъсто. Трябва да е много гъсто, да може да се закрепят. О, буквално не душите я сладки. Буквално са гения. Чакай, като го довършим тогава. Няма да отваряш сладкишите сега. Локи. Само, че май трябва да говорим по-силно, защото не се чува на телефона. Що просто не си вземеш на такива микрофончета? Буквално мама имаше някакви микрофончета и каза, че ги е изгубил. Какво стане, ако просто сложиш всичко? Буквално няма. Оф, ще говорим по-силно да може да се чува. Добре, абе слагай всичко. Всичко. А така, всичко. Да се чува нашия прекрасен хумор. Нали? Локи. Не начинайте ме да къма! Айче. Това е всичко. Това всичко ли? Ще продължа. Давай. Нека приготвим. Добре, това е много добре. Ето тук приготвяме. Значи имаме коледни звездички. Омага, виж. Да. Имаме коледни и имаме... Добре, Нямам търпение да ядем. Това е идеално. Аз това ти казах да слагаш целия пакет. И сега е време за нашия влак. Ако сега малко черупки, казвам, че ще пия. Това вече е найс. Добре, айде. Почваме да го строим. Момент, малко туториал от кутията. Вече го туториал, бе. Какъв тут? Там. Носиш? Добре, си го май трябва да чупим нещо, човек. Не, момент. То трябва да си е така. Ето. Ей, си. Брака, много скъпо да бъде. Има подразател на дете. Че аз не се виждам. You have to see the diva again. And I still can't see. I thought your glasses were pink. Не, сме много. Mind sharing some. Не бе, аз искам да взема някакви такива. Опа! Помих, че цялата маса и телефона ми ще се изпръска, обаче са така поне. По-добре се вижда какво има. Ако някой случайно ти прати някакво съобщение, със сигурно ще памете. Аз съм си изключила на нотификации. Окей. Никой да не ме дистърбва. Чакай, тази кутия. Так, чакайте. Да вземем при нас. О, мага, били. О, харесвам да бъде нещо, което... Първа стъпка. Късно. Ivy. A, B, C. И сега княз. Да. Fuck you mean, няга. Удържи. Греши на друга. Нож. И Ето това с... Това е CD. Това е A. Това е CD. И очи. Това е... Да, и това е. Това е... И това. Ма това да не... Това е третото. Това е коми. Това е комима. Къде това нямаш комиба, човек? Не, бе. Това е някаква коми. Това е за отдолу. Това тия трябва да ги вижте с нощи, да ги разделим. Да, аз чувам да имаш бътърнайф. И бътърнайф. Какво правиш? Трябва да ги... Какви ги вършиш? Трябва да ги разделим. Как така? Не! Ти луда ли си? Виж? Как така виж? Има нож отгоре. Ма чакай малко. Виж, това значи. Ма този нож е... Какво? Виж. Ма това да не става дума за тези. Това да не става дума за... Не за етия са. За етия, виж. Имаш нож отгоре на етия. Ма това нож отгоре си можеш да залепяш. Виж? Не съм трябва. Ще колко трябва си? Да, май това трябва също. Да, сега гледам. Да, това трябва също. Джерни. Ай, давай. Също ги там. Да, нямаш проблем. Ама ние трябва сами да го измислим, човек. Трябва да го локим. И така ще... Давай. Дай. Please do not screw things up. Те са микички. О, идеално. Идеално.
Yes! Виж колко са перфектни, виж колко са перфектни. You're so perfect. Now Те let's... другите. Е така. Значи, Ето заедно готовите. Аз мисля, че те са просто like, за красота, но не знам. Това май трябва да се разпределя. Не бе, виж как Лока е направена и това отпреди, и това отпреди. А? Set your mark in pieces. Това е много забавно, бе, да. Аз почти съм ги разучила. О, малко мили. Малко ми липсва. Кое? Филарно. Anyway. Йо. Значи, я не се сложи. Апетит. Ще си ако просто пазя. Чакай! Слушай. Е така. Сещаш ли се? Сещам се. Малко читвам, ама. Буквално глоки много. Окей. Какво се читава? Не знам как Виж вода, това ще ги ползвам. Ще пуш прасно. Не, Взям. не, остави го отстрани. Сега е това. Ау! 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 Нарочно го те положи да можеш по-близко. Заболява сърцето. Girl. What girl? Professional. Да. Много професионално. С тези бисквити ще го застопорим. А, фортуна. Това много вкусно беше. Сега пада. Ме да. Може да трябва да... Мисля, че така е добре. Мисля, че така е добре. Това е вкусно. Виж, айде. Сега малко трябва да го... Едно... Стой. Това за какво е? Това може би за всеки случай да ги вземе. Мисля, че сме готови. Това да вкусим от нашата добара. Може това. Защото това малко не го бутнеш, за да може да бъде перфектно. Точно трябва да просто. Трябва да малко да го бутнем. Трябва да каски нещо. Мама, това не е много да бъде. Късмета е днес. Ей! Не, те шо каза. Stop picking it! По-внимателно бе.
Понимаете ли ме? Готово. Това знаеш как? Това е яко. Ау. Think smarter, not faster. Успяхме, гайс. Идере. Do it. That's it, that's it.